Сега търсим ръководството за експлоатация на български и веднага стигаме до момента на инструкцията за монтаж. Всичко е описано стъпка по стъпка. Първо трябва да си определим местата, където ще монтираме самата система, и второ допълнителния кран за вода, който ще се монтира на мивката. Това последствие ще научим. Това е тялото, където се свързват всички филтри и се получава обмена на водата от филтър на филтър. В момента имаме 3 филтъра, тази система, един предфилтър, който почиства за мръсни, механичен филтър. Той изчиства всички боклуци, ръжда, флор с големина 5 микрона. Този филтър е за омекотяване на водата, той е с гел. Може да се рестартира самия филтър до 3 пъти с солен разтвор. Това е специален. Избрал съм го този модел за нашата по-вървита вода. Това е последния, финишния, най-финния филтър за след всичките процеси в другите филтри да изчисти и след това да може да пием водата. Следва монтажа. Всичко се намества много внимателно. Има си места и като се монтира, лекичко само на ръка се завъртат и прищраква. По инструкции при първоначална употреба, при монтаж, средният филтър за омекотяване се слага последно, вместо него има монтирана тапа, за да проверим за евентуални течове. В случай на нашата мивка имаме 3 монтажни отвора, които в оригиналната батерия е поставена в средния. Ние в случая ще отворим и този отвор от тук, за да монтираме нашата нова батерия за филтрирана вода. И филтриращата система ще я поставим под мивката в шкафа. Така. Ще се опитаме да поставим филтърната система там в горния ъгъл, за да не ни пречи за пространството в шкафа. Това не са изводите за вода. Сега това е студената вода, от нея също вземаме за съдомялната. Сега ще развием едната мека връзка, която е към оригиналната батерия, за да се свържим с новата тетка кранче
в нашия случай. Този ще се опитаме да го развием. И ще монтираме системата от среща. Развиваме. Сложили сме едно легенче, за да не потече водата на земята. И на връзката монтираме, имаме си уплътнение и слагаме, прихващаме това тук. Така. Също ще прехванем на меката връзка. Понеже мястото е ограничено, ще го направя в следващ кадър. Прихванатия вариант, кранчето, бързата връзка. Сега в момента е хлабава, но ще го затегнем. Леко с ключе, колкото да обере гумичката, няма нужда от зверско стягане. Така, стегнали сме всичко. Тук имаме една штракалка, дето я изкарваме за бързата връзка. Това е подсигурителя. Сега го изкарваме. И в случая наместваме маркучето на място без подсигурителя. Така около 10 мм влиза. За да не се върне назад, слагаме подсигурителя. И по този начин и връзката ни е готова. В момента кранчето е завъртяна позиция да тече, но спирателният ни кран е спрян. Главния, затова нямаме теч. Сега ще се опитаме да сложим филтърното тяло от среща. За монтажа имаме даден шаблон на кутията на системата. Ще използваме него. Винтоверт и две рапитки. В комплекта има дадени дубелчета, но в момента в шкафа ще го завием, затова ще използвам рапитки. Сега за по-лесно забиваме си рапитките в кашончето. Така. На 110 мм трябва да са винчетата едно от друго. И ще се помъчим горе въгъла някакси да ги монтираме по-спретното. Ето, това ни е вече монтирания вариант. Той сам се закача. Винаги може да се свали, да се намести нещо, да се сменят филтрите и да се постави пак. Сега остана да закачим маркучите. В същия начин вадим защитата. Така. Предварително сме вкарали гайката, която ще влезе в смесителя. Батерията. Наместваме. Около 10 мм влиза. Издръпваме леко и вкарваме пак защитата на място си. Много е важно да е на място си. Тук съм го направил по същия начин.
Така, отворът е готов.